Здравейте, любители на модата! Готови ли сте за поредната вдъхновяваща история в ефира на Code Fashion TV? Днес традиционно ще си говорим за пионерите в модата. Знаете ли всъщност, че преди 50 години областта на булческото облекло въобще не се е смятало за мода? Нещо, което днес едва ли някой би могъл да отрече или оспори. А модната къща, за която ще си говорим сега, има голям принос за това. Време е в Discovering Fashion да се опитаме виртуално да отворим вратите за вас на фабриката на мечтите. Именно така наричат каталунския гигант Pronovias, производителят на най-красивите булчински рокли в света. Звездната роля на булката е именно идеята, около която всъщност се основава философията и историята на марката. История, която се възражда отново и отново всяка година с новите творения, замислени да донесат радост, красота и щастие на жените от 5 континента в най-важния ден от живота им. Но преди да стигнем до този съкровен момент, е добре да знаем и началото. Историята на Pronovias започва през 60-те години, когато Алберто Палачи, бенвенисте, решава да стартира необичаен за онова време проект. Да създаде компания, посветена на булките. Визионерският характер на Алберто Палачи и доброто познаване на пазара му позволяват да види потенциал в областта на булчинската мода, за която по това време се грижат основно големите модни къщи за висша мода и отделни шивачи. Именно тази незаета ниша го насърчава да създаде проект, който ще сбъдне мечтата на много жени – да облекат рокля в сватбения си ден, която да ги накара да се чувстват най-красивите в света. Особено чувствителен към дълбоките промени, които обществото претърпява по това време, той пренася прет-а-порте принципите към булчинските облекла и се превръща в истински пионер, поставяйки началото през 64-та на първата модна къща в Испания, създаваща булчински рокли в серийно производство. Първоначално нарича бранда си Saint Patrick. Това творческо начинание и приключение върви ръка за ръка с модата, в крак с ритъма на деня и всяка нова тенденция. В продължение на 4 години проектите на Saint Patrick съблазняват все по-широк сегмент от населението, с силуети и линия, които отразяват вкуса на времето. През 68-ма бенвенисте натоварва сина си Алберто Палачи Рибера с една изключително новаторска задача – да направи марката популярна в цяла Испания, като решава да даде право да се отворят магазини за булчински рокли във всички краища на страната, или така модерния сега франчайзинг. Младият Палачи напуска Барселона с куфър и маршрут, в който фигурират поне по 10 посещения седмично, в продължение на 8 седмици, и който включва най-емблематичните магазини в столиците на испанските провинции. Резултатът не би могъл да бъде по-добър. В една страна, която претърпява бърза трансформация и прави първите си стъпки към модернизирането, магазин, специализиран в модата за булки, привлича вниманието на много търговци. Именно така се ражда фабриката за мечти Pronovias. Магазини, разположени на най-добрите места в Испания, предлагащи продуктите си на специализираната в булчинската мода модна къща, с стил, лого и комуникационна кампания, която да предаде философията на марката. През 68-ма за Pronovia се чува за първи път. На 28 август се провежда модно ревю в Ел Суизо, на което присъстват новите притежатели на франчайзи от цяла Испания. До 70-та фирмата има вече 61 магазина в цялата страна. През следващото десетилетие започва и експанзията в Европа. Магазини се отварят първо в Холандия, последвани от Англия, Германия и Италия. Днес в общо 900 магазина по света можете да намерите булчински рокли, направени във фабриката на мечтите. Историята на каталунския гигант също трябва да бъде разказана чрез дизайнерите, които са работили с модната къща. Безспорни местни и международни таланти творят с Pronovias и пишат заедно златните страници на булчинската мода през последния половин век. Първото сътрудничество е с дизайнера Педро Родригес, смятан за една от най-престижните фигури на висшата мода в Испания. Той прави поредица от колекции за Pronovias от 72-та до 74-та. През 80-те следва успешно партньорство с италианския дизайнер Франческо Арена. През 90-те начало на екипа на Pronovias застава нов стилист, младият и изключително талантлив Мануел Мота, който поставя началото на златната епоха на компанията. Мота е творчески директор в продължение на 23 години. Да се говори за стила на Pronovias неизбежно означава да се говори за Мануел, за неговия приказен талант и невероятен начин на себеизразяване. Неговата чувствителност към булките е може би чертата, която най-добре описва творенията му.
познанията на дизайнера за тъканите и материите и професионалното му майсторство са поразителни. Любовта му към дантелата – легендарна. Под неговите ръце материалите се превръщат във втора кожа, която само допълва красотата на жената, както и повърхност, върху която се развива страстен диалог с светлината. Онези, които са го познавали, го помнят като чувствителен и срамежлив, неуморен творец, чиято естествена екосистема е ателието на Проновиас до 2013, когато решава да напусне света завинаги. В новото хилядолетие Проновиас успя да направи колаборации с Лидия Делгадо, Мигел Паласио, Ханибал Лагуна, Лоренцо Каприле. През 2004 се подписва договор с тандема Баджли и Мишка. Техните творения, вдъхновени от златното холивудско десетилетие на 40-те, правят роклите им истински обект на желание за бъдещите булки. 2005 е сезонът, в който колекциите на международните дизайнери достига истински връх. Емануел Унгаро представя приказна колекция за Проновиас, която с невероятните си детайли и изтънченост показва цялата експертиза, характерна за традиционната висша мода. Валентино, геният обличал най-красивите жени през последните 5 десетилетия, подписва договор с Проновиас през февруари същата година и на 17 юни 2005 показва специално създадена от него булчинска колекция. Същата година към екипа на Проновиас се присъединява ливанският дизайнер Ели Сааб, добре известен със своето майсторство, любов към дантелата и невероятния си талант. Сътрудничеството му с Проновиас продължава и до наши дни. Безупречни перфектни кройки и силуети. Материи без аналог. Модели спиращи дъха. Това са отличителните черти на колекциите, създавани от последните креативни директори на Проновиас, Ерве Моро и отскоро Алесандра Риналдо. И спектакли, които могат единствено да се сравнят с шоутата на Victoria's Secret. Днес ще си говорим именно за тези спектакли. Какво е да гледаш подобно шоу от първи ред? Как се избира булчинска рокля измежду най-красивите в света и кои са модните тенденции в булчинската мода? Днес ще ни разкаже Анелия Петкова, представител на Проновиас за България. Добре дошла в моето студио. Благодаря. Сигурно са си задавали този въпрос много пъти, но ми се иска отново да отговориш тук пред нашата аудитория. Как един инженер, аналитик с техническо мислене, реши да се занимава с мода? И как от университета, от техническия университет всъщност, ти си преподавател, била си преподавател там, се оказа в централата на Проновиас? И защо Проновиас? Много станаха въпросите. Да, така е. Благодаря за въпросите. Значи, винаги съм го казвала, бизнеса, който започнах с булчинската мода, стана съвсем случайно. Често пътувахме в Гърция със съпруга ми покрай неговия бизнес, покрай моята научна дейност, защото много често посещавах университета Аристотелис в Солун. И наистина там започнах с първите контакти в модния бизнес. Запознах се първо с представителката на My Lady за Гърция. Така съвсем случайно тя ми даде някакви поръчки, които да бъдат изпълнени в България по нейн проект. Аз в началото така бях, се чудих дали ще мога да се справя, но се справих. 2 години работих с нея, след това с още 10 магазина и така се роди в мен идеята да започна и аз булчински бизнес. Защо винаги бизнесът минава през Гърция, за да дойде в България, включително и булчинския? Защо от там? И контакта за Проновиас от там ли дойде също? Не дойде. Значи първата ми марка, която внесох и с която започнах да работя, беше My Lady. Израелски бранд, много висок клас. Но след това, след някъде около 5-6 месеца, започнах да мисля за следващ бранд. И Проновиас, наистина, те бяха световен лидер, те бяха най-добрите, те бяха просто... И сега са? Да. И се оказа в централата на каталунския гигант, на фабриката за мечти, както го наричат. И трудно ли беше да вземеш ексклузивитет за България? Беше трудно, да. Значи, така имах добър контакт, наистина направих един анализ, който им бях изпратила за състоянието на булчинския пазар в България. Така, много добър анализ и те може би от
Това се впечатлиха, защото това беше в 6-тия имейл. Аналитичен анализ. В 6-тия имейл и след това вече ме поканиха на среща и на ревю в Барселона. Вече 14 години си лицето на Проновиас в България. Какво научи от майсторите на модата в Барселона за тези 14 години? От тях, всеки един от тях има собствен почерк, но всеки един от тях твори много, работи здраво. Изключително скромни хора. И това, което научих, че няма компромис нито с качество, нито с труд. Определено работят с най-добрите материи, без аналог са им, ръчен труд много, много детайли, внимание към наистина всяко нещо в роклята, а силуетите са им безкомпромисни. Точно така. Затова може би са и сред 100 най-добри бранда в света и са предпочитани от много-много булки. Звездни и не толкова звездни. Знам, че Геновева Казанова се е казала заветното да в рокля на Проновиас. Също мисля, че Пени Ланкастър се ожени за Род Стюарт в рокля на Проновиас. Ще ни разкажеш ли малко за звездните български булки, показали и представили се с рокля на Проновиас? Разкажи ни малко за тях. Звездните български булки. Да. Ами всички са с снимки в моя сайт. Значи това са Юлиана Дончева, Люба Пашова, Виктория Бехар, Галя Щърбева. Още много, наистина много. Аз много се радвам, защото наистина тази марка много се харесва в България. Има ценители, които харесват линията и хубавата материя. И просто много се радвам, че марката просто вече 14 години е на пазара. И се радва на голям успех. През 14 години в България, 50 години въобще като история за бранда, през фабриката на мечтите са минали много големи имена и майстори, като Валентино, Емануел Унгаро, Ели Саап, Педро Родригес, Баджли Мишка. Може би изпускам някой от големите, но при всички положения, наистина майстори на иглата и на дизайна на силуета, Мануел Мота, ти си имала възможността да се срещнеш лично с някой от тях. Разкажи ни малко повече за тези срещи. Особено, примерно, за Мануел Мота, за който много дълги години е бил всъщност лицето и креативният директор на Проновиас. Да, Мануел Мота наистина е прекрасен човек. Един безупречен творец, който непрекъснато само работеше. Аз колкото пъти съм ходила в Барселона, в фабриката, той си беше винаги в студиото. Няма значение кога отивам в 9 ли, в 12 ли, в 6 часа ли, в 8 вечерта. Работохолик. Работохолик голям, голям професионалист и така след всяко шоу минава официалната част. Поздравява хората и тръгва, защото на другия ден отново трябва да е сред хората, сред клиентите. Всъщност това може би и формулата на успеха, да си отдаден абсолютно на работата си, на творчеството си, а пък вече произведенията говорят сами за себе си и за твореца си. Да. Тези приказни рокли се носят и от много приказни модели. С кои пък модели си успяла да се видиш в Барселона? От известните, големите модели. Да. Ами това са Роми Стрит, Ирина Шей, Каролина Куркова. Няколко пъти тя е била лице, първо лице на колекциите. Ревютата наистина приказни. Още кои? Изабели Фонтана. Всъщност част от ангелите година на Виктория Сикрет се дефилират за Проновиас. Да, ти си ги видял, само че в булчински рокли, да, не в бельо. Да. Много по-приказни принцеси, да. Кое шоу, кой спектакъл ти е направил най-голямо впечатление? Те наистина са приказни, зашеметяващи, с много светлина, с много драматизъм, като театър. Да. Значи за мен най-хубавия, най-впечатляващия спектакъл, ревю, това беше през 2010-та, знаете, когато се представяше колекция 2011-та или Са в страната на чудесата, когато бившия собственик на Проновиас, господин Алберто Палачи, беше затворил пристанището в Барселона. Охо, сериозно? Да, сериозно. Сериозна локация. Да. С много лодки? Да, пристанището беше затворено специално за шоуто на Проновиас.
Наистина уникално шоу беше. Аз си спомням Once Upon a Time шоуто, което бяха направили, не знам, 2016-та, не помня, 2017-та също беше приказна колекция. Или In Bloom, също с много цветя и деликатни бродери по роклите. Определено си заслужава да имаш възможността поне веднъж от първи ред да видиш подобен спектакъл. Да, всяко едно шоу е запомнящо се и много впечатляващо. Наистина всяко едно е различно. Различни колекции, всяка година различни теми, разбира се. Но за мен това е най-впечатляващото. А сега как се справят в пандемията? Как представят колекциите си? Вече е трудно да направиш подобно шоу. Как представят колекциите си виртуално? Както е новото нормално? И както го възприемаме така сега? Да, значи последното шоу на Проновиус беше виртуално. А единствено с дизайнерката Алесандра Риналдо, която сътвори втората част от колекция 2021 за Проновиус и моделите и технически екип, разбира се. Такова беше шоуто в тези условия, които, за съжаление, не можахме да отидем, да видим какво ще бъде, как ще усетиме новия спектакъл. Как се избират рокли от екрана на компютъра? Трудно, може би, по-трудно. Ами, винаги рокли се избират трудно. Особено измежду най-красивите в света. Да, така че справих се и тук. Дано да им хареса и на българските булки. Измени ли се вкуса на българската булка? Вече умее ли да цени материята, да цени ръчната работа, персоналното отношение? При вас в бутика винаги има много така личен контакт и персонално отношение. Да, значи да. Цени българската булка, красивите материи, личното отношение и ръчната изработка. Много се радвам, че или в нашия бутик идват такива булки, или наистина българките са големи ценителки. Тоест с вкус, с стил? С вкус и с стил, да. С пандемия или без пандемия хората ще продължат да се обичат и ще продължат да се женят. Така че интересно ми е какви са тенденциите в булчинската мода сега за 2021 година? За 2021 година тенденциите са, значи има, разбира се, различия в стила принцеса, който вече е по-модернистичен, с силно подчертана прилепнала, ниско прилепнала талия, с големи цепки, с обеми, които не тежат, улекотени обеми. Декултетата, които се връщат, това са лодка декулте, правото декулте, сърцевидното, V-образното декулте беше нашумяло през последните години, сега за съжаление отстъпва, но всеки избира рокля такава, която всяка булка избира рокля, на която и отива. Това е много важно, да и отива да и подхожда модела, да бъде съчетан с темата на сватбата и тя да се чувства прекрасно в нея. Щастливата булка. Материите какви са тази година? Тази година материите са екоматерии, рециклиращи се. Проновия се изключително настроена към природата. И използва рециклиращи се материи. Значи това е креп, това е коприна, това е памук, това са дантели. Всяка една материя е рециклираща се. С пандемия и без пандемия и ще има и абитуриентски балове при всички положения и тази година. Може би пак отново лятото, но така или иначе нека да помогнем и на младите хора да изберат правилната рокля за важния ден на завършването. Какви пък са там така, трендовете, защото знаем, че Проновиус, освен пионери в булчинската мода, имат и линия за официални поводи, какъвто неминуемо е и абитуриентския бал. Така, значи тенденциите при официалната мода за младите момичета специално, защото колекцията е разделена в няколко линии. Коктейлна линия, линия, която е за майката на булката и промлинията, която е за абитуриентките. Значи това са едни красиви, свежи цветове, малиново, червено, бледо, скайбо, небесно-синьо, златисто, само че розово-злато, омбре ефекти, приливащи цветове. Също бледо-златисто, бледо-сребристо. Такива по-нежни и по-нежни тонове. Като линиите, те са чисти линии, изчистени по тялото, с цепки, с гърбове, с детайли.
както казаха, омбре ефекти, с въздушните обеми, значи ангелска визия. Едно момиче, абитуриентка, млада момиче. На 18 или 19, да, трябва да внимава да не се състарява. Точно така, да. И наистина да следват собствения си стил и да наистина да облека това, което е мотива на излъчването, на темперамента на тях, на самите тях, на самия типаж. Това е много важно. Позволяват ли младите хора да получават съвети и смеете ли вие да им давате съвети, когато дойдат във вашия бутик? Разбира се, да. Повечето момичета желаят съвет. Пожелания за младите хора и въобще за булките през 2021 година от вас? Пожелавам им да бъдат здрави и да се обичат. Това наистина е добър завършик и на нашето предаване. Искам и се да напомня, че всъщност най-голямата радост е да бъдеш обичан и да обичаш. Така че обичайте се и не забравяйте, че най-интересните модни истории са на един клик разстояние в ефира на Code Fashion TV във Facebook и Instagram. До скоро!